При нас с решение на изпълкома на Българския футболен съюз, за което благодаря за доброто позитивно отношение, в февруари 2020 стартирахме проекта, на който аз бях одобрен като ръководител проект ВАР от изпълкома на Българския футболен съюз. Подготовката беше в няколко направления. Това е малко тип приемане на една страна в Европейския съюз. Трябваше да бъдат изпълнени условията и изискванията на ФИФА, тъй като ФИФА е абсолютен монополист, особено в прилагане на правилата на играта футбол. Отначало Международния борд поддържаше този контрол. От лятото на 2020 изцяло ФИФА с нейните комисии, съдийската комисия и техническия департамент изцяло контролира, извършва мониторинг. На първо място нашия президент, временно изпълняващия президент господин Касалов и президента на Професионалната футболна лига подписаха декларация споразумение за пълен мониторинг. Това значи, че за да дадем одобрение ФИФА, ние като български футболен съюз, представител на всичките професионални клубове в България, са съгласни да изпълнят всички изисквания и предписания на ФИФА. Това е много точно и ясно да се каже, понеже някои казват, ние ще го побългарим. Няма как да стане просто. Не бъдат ли изпълнени изискванията, няма да получат нито един стадион, нито съдиите, нито да се даде разрешение за провеждане на матч със системата ВАР. Това, този мониторинг ще продължи през всичките 4 години и половина на контракта или проекта, който е защитен от пред ФИФА до лятото на 2025 година. Всяка сряда, след излизане на значенията на съдиите, в ВАР платформата на ФИФА се вкарват часове, стадиони, съдия, ВАР съдия, асистент ВАР съдия, реплей оператор, който е от фирмата Hawkeye Innovations, която е лицензирана и с която е сключен договора да обслужва системата. По-късно, като стигна до технологията, ще ви кажа конкретика. И те имат пълното право да проверят по всяко едно време дали на този стадион той е сертифициран, може да се провери. Една промяна на едно име, съдия или стадион, води до жестоки санкции от ФИФА. Така че ние нямаме право на грешки. Тъй като след като беше подписана тази декларация споразумение, се проведе една начална среща с представителите на ФИФА, представители от Международния борд, от Съдийската комисия на ФИФА и от Техническия департамент, в което те ни насочиха, дадаха ни конкретните стъпки, по които ние трябва да работим. На първо място трябваше да защитим проект, с който да кандидатстваме за получаване на финансиране, тъй като, само да ви кажа, имаше няколко варианта. Един вариант, който е използван от други страни балкански, това е чрез Министерствата им на дигиталното развитие да кандидатстват по европейски програми, защото това е иновация и технология. Ние кандидатствахме по програмите на ФИФА УЕФА за обучение и развитие на футболната игра и промяна на инфраструктурата. Така че финансирането при нас беше утвърдено естествено и мониторинга ще бъде от Световната футболна асоциация. Пандемията ни помогна, защото ние тръгнахме от кота нула. Трябваше в периода април-май да се запознаем с опита в Европа. Първо и много важно беше определен състав от изпълкома, господин Атанас Фурнаджиев, Кирил Домовчиев и Венцислав Стефанов, които трябваше да определят фирмата, с която трябва да бъде подписан договор. ФИФА е дала лиценз на 14 фирми в цял свят, които имат право, имат необходимия софтуер да бъдат фирми-провайдър, т.е. доставчици на тази услуга. Естествено,
На базата на нашето законодателство ние изпратихме покани на 5 фирми, получихме съответните оферти, проведоха се конкретни проучвания и се спряхме на варианта, тъй като все пак сме страна, която е с ограничени финансови възможности, на децентрализирания вариант. Тоест всички наши стадиони ще приемат на базата на определени изисквания, това, което на финалната права ще ви кажа предстои, системата ВАР чрез 4 минивана, ВАР-вана, като 2 са локализирани в София и Северо-Западна България ще обслужват, един за Северна, един за Южна България, на базата на логистиката, което е напълно достатъчно на базата на начина, по който се изпълняват мачовете, така че да се покрие телевизионната програма на телевизията, която е закупила правата за излъчване. Другия вариант беше централизирания, изключително скъп, който е реализиран примерно в Турция, Италия, Германия, Русия. Това значи, че в нашата уникална футболна база в Бояна да бъдат отделени минимум, казвам, тъй като на матч на ден имаме 3 срещи, минимум 3 видеооперативни стаи, които да бъдат оборудвани изцяло за работа с системата ВАР. Времето за подготовка на синхронизиране камерите на телевизионните камери, които са на стадиона, калибриране на тези, които са за офсайд технологии и съответно видеооперативната стая, дадения случай при нас вана, ако е централизирана, е 6 часа преди матч. А ние имаме срещи, които един час след това започват. Просто нямаше възможност, докато в Истанбул имат 5 видеооперационни стаи, да не говорим за Мадрид или в Кьолн, Германия, там те могат да си позволят или Лондон. Ние минаваме на варианта, както работят в Хърватска, Полша, нали, опита, използваме техния опит с тези варванове и както УЕФА, която също използва услугите на Hawkeye Innovations. В момента са доставени 4-те вана, те са чисто нови, оборудвани са на Mercedes Sprinter, произведени в Германия. Технологията може да я видите на технологичните тестове, ще видите по време на преди реални матчове. Това е по отношение на договора.